Имаш ли здравословен проблем? Аз съм Християн от Здравен център Холистик и в нашия канал започваме нова поредица, в която вие определяте темата, а ние споделяме опитът си. Болен терапията успешно повлиява състояния като мускулно-скелетни и ставни проблеми, замръзнало рамо, проблеми с тазобедрените стави и колената, навяхване на глезените, болки в гърба, ишиаз, гръбначни изкривявания и всякакви спортни травми, дисбаланс и проблеми с вътрешните органи, безплодие, главоболие, мигренни състояния, астма, проблеми с бъбреците, колики при бебетата, нощно напикаване, стомашно-чревни разстройства. Емоционален дисбаланс, напрежение, стрес, депресия, синдроми на остра и хронична умора, фибромиалгия, автоимунни заболявания и алергии, неврологични проблеми, инсулт, Паркинсон, шокови състояния и много други. Ако имате някои от тези оплаквания, споделете в коментарите, а ние ще отговорим в следващите видеа.